И здравейте хора, днес ще почваме нова поредица на Minecraft и ако искате още такива подобни поредици, лайкнете и се абонирайте за моят YouTube канал, за да стигнем моята цел 600 на водата, така че нека продължаваме към видеото. Това ще е нова поредица на Minecraft, както виждате, надяваме се ви хареса и да, Адрианка... Аз съм Адрианката, това е Бургито и днес ще оцеляваме в нашия хардкор свят. Да. Така че нека да започваме, Адрианка. Добре, идвам. Окей, чакай само е така. Добре, така става. Че да не падаме, че той тук къде ни спална, не беше най-хубавия спалн, както се вика. Буквално. И гледай да не умреш, защото сме на хардкор. Коментарите и там. Ако искате още поредици, пишете в коментарите. Да, ако искате, пишете в коментарите, ако ви е интересно. Да се надяваме, че оцелееме. Защото ако не оцелееме, няма да е яко. Ма ние сме най-добрите, нас няма какво ни бутне. И дай да станем къде си направим крафтинг тейбъли. Я ти или не, аз ще направя. Или да, всеки за себе си. Абе, всеки за себе си, да. Така правиме си първо пръчки, да. Аз пълвам рецепта, защото е най-лесно. Принципно и аз. Така правим си една кирка, за да чупиме малко камик. И да, сега ще вземем колкото се може повече камък. Поне 20. Мислим, че е добре. Аз съм викал до сега 18. Окей. И хора, аз събирам камък. Мислим 20, че е много добре. Опа, ето 20. Добре, така. Така сега си прави брадва, нали? И си прави кирка, нали? От всичко по малко. Така, добре, готови сме. Найс. Ми сега, Адрианка, знаеш какво ни трябва? Желязо. И храна. Най-важното за сега е храна. Ми почва Елан сам да търсиме храна. Ми айде. Такому да... Ето аз намерих. Значи хора, трябва също да намерим 3 вълна, за да си направим легла, за да лягаме. Да ни е 100 пъти по-лесно, както се вика. Тук... този снежен байом, не знам какво ще намерим, ама... Аз шурикен, ти къде отиде? Аз те виждам, спокойно. Този снежен байом, нали, знаеш, че трябва да се махне по някакъв начин, защото... О, мечка. Мечка, дай да се махаме. Има още по мен. Ма то байом нема край, бе, човек. Има, бе. Добре, найс. Още малко дърво, че ни трябва. Да, я дай още малко. Хора, в другия епизод ще има координати, сега малко така... Малко ще ни е по-трудно, ама... нищо. Тук няма да запомним координати на тая гора, ама... Нищо. То... май няма това да е края. Малко скоро ще ни свърши храната. Виждам. Трябва да опечеме някак си по-сме. Трябва, защото... без храна няма как да стане. Ма този снежен байом няма край, бе. Именно там някъде. Да, чакай, аз сега си правим таковата. направя. Една печка, слагаме тук, 2 пържолки слагаме, толкова имаме сега. Такъв е живота, както се вика. Да, аз съм толкова имам. И хора, не забравяйте да лайкнете видео. Да, лайкнете видеото за още такива поредици, за да виждаме като лайкнете видеото, да знаем, че ви харесват. Добре, така, готов съм. Малко да хапнем. Натам ли отиваме? Натам както мога да видиш, но там ще трябва да ходим на друга, да няма как. Тук, Адрианка, яла тук, виж, намерих някаква пещера. Яла на тук. Ето тук има някаква пещеричка, мога да вземе айрон. Ако искаш тук да ходим малко за айрон, примерно. Ще нямаме почти никаква храна. Принципно. Има само блокове. Не има само блок, има и там желязо. Не бих отишъл обаче. Май аз не бих отидел. Да, първо се съберем храна, мани да... Да, я дай малко първо храна, че да не рискуваме. Тук намерих такива пинали са. Стробери. Това е много добре. Ела на тука. Пък се стъмва, не стъмва се. Сега къде ще се скриваме? Правиме как се вика... Нуб къща. Нуб къща. Окей. Не, ние имаме дърво, имаме...
Не искам въглища, ни трябваха за... Ми то след да си направим къща от дърт. Или просто нека да се закопаме и да почваме да копаме за въглища. Хора, когато стане ден се връщаме и да, за да не чакате, така че айде. Ето ни хора, тук сме. За вас е кратка пауза, ама ние чакахме поне 10 минути, нали? Това е друга тема. Ма все пак, така че вече е ден. Адрианка, идвай на тука. Не, внимай. На колко сърца си? Намерих зомби с такова... Да, я се махаме, че за тебе има скелет. Аз съм на 2 сърца, Еми дай да бегаме. Защото... не е много добре. Аз не мога да се хилвам. Еми... идвай на нека да търсиме храна, за да мога хапнеш. Добре, хилнах. Не, спокойно. Оп. Скоро лего, че се направим. И да. И хора, в другия епизод продължаваме развитието. Тук колкото се може ще се развиваме. Ми тук напред не ми хареса как изглежда, защото е едно и също. О, прасе, чак. Така. Намерих аз прасе. Добре. Ти къде си? За окей. Да, и натам. Да. Ние без храна сме за на никъде. Как се вика? Тия тикви не знам дали могат да се ядат. Не могат, Адрянка. Аз ще много добра да могат да се ядат. Не знам, ама то байом нещо почва ме дразни. Защото... не лично. Храна. Охо, котио. Мале, долу има равин, внимай. Аз го видях. Добре, ми тази храна не знам как ще я взимаме. Чакай, ние мога да се върнем до горе. Аз ще се върна, че я нямам никаква храна. То и аз така. Ми... освен да си изпечеме ето тука и да си изпечеме някаква храна. Така, славам си това да се пече. Адрянка, идват и зомби. Майко! Мале, чакай да си вземем ротън флеша да си хапнем малко. Да си хапваме. Имам някакви паражолки, ама не са достатъчни. Да, не са достатъчни. Не достига тук храната. Изобщо. Ако не намерим село, го лутваме задължително. Селото много ще ни помогне. Свен, да търсиме село сега, не знам. Хора, когато намерим нещо интересно, ще се включиме. И за сега нищо интересно не сме намерили хора, така че... лава пул. Найс. Ма той е Адрянка, той е 3 блока, бе. Добре, че не тръгнах малко повече на там, ще да падне лава. Да, ма това е 3 блока и аз стои да разкопаваме. Продължава, окей. И хора, значи май ще имаме недър порталче, така че... сме бетон. Да, продължава, Адрянка. Трябва ни железна кофа. По принцип, да. Да, ще изпеча ръна, къде ще там. Добре. Заобщо така за как се вика. Да. С Адрянка. Адрянка. Хора, Адрянката не се чува. Май до тук ще е клипа! Да, хора, до тук ще е клипа. Очаквайте втора част. Ако искате втора част, лайкнете, абонирайте се.